Пичове, аз съм Funky Monkey, това е новата поредица. Стига. Това е новата поредица на мини игрички. Първият епизод ще бъде Bridges. Се казваше мини пички. Стига, бе! Мини пички. Ей, аз забравих да чузна кидове. Пълден съм види. Ей, мале, ти чузна ли кидо? Аз съм толкова много менкания, забравих да чузна кид. Че и сега си свърла. Пълден. Тук има някакви кафенищета, бац. Стига, бе. Пенищчета. Табло. То самата мина може да си е такава. Ти от кой тим беше, бе? Yellow. Аз съм Green, да, Green. И къде му сме заедно, ръце. И да, господа, също така, ако ме чувате гадно... Опа. В смисъл, някакси прегатно съжалявам, просто съм малко настинал. Абе, как си настинала? Нали помниш там, когато се пръскахме с... Сети ли са? Оф, бац, ти нищо не помниш. Ти какво намериш до сега, бе? Всички са активни. Говори нещо пред камера, бе. Че аз някакво прикам. Ей, мамка му става. Другата игра се надяваме, че ще бъде по-яка. В смисъл, че ще бъдем заедно. На тебе, като ти дропнат стоун, такова, ти... нали, като чупиш и ти падне стоун, ти фърлиш ли го? Не. Аз преди го фърлях. Ой, няма саботирате бутици. Саботажче, така. То я нищо не фащам, бак. То само един камъняци. Аз имам 7 айрон и там някакви други букуци. И аз така. Аз не имам до сега никакъв диамант за първи път, бац. Имам само един камъняц диамант. Къде забравих да чузна кидо, Форготнах, къс вика. Ти какво прави тук, мамо? Аз си казвам, че с нощната игра трябваше да е рекордна. Значи падна ми са на енчант на 13 левел, дъма мечи, просто Fire Spect 1 и Sharpness 3, може би или нещо подобно там. Мисля, че беше Sharpness 3, да. И просто ги разкъртихме с фрешимъца, играхме заедно и просто падна голям кеф. Тия пами се ги те не толкова ще падне. Аре. Опа, какво стана? Добре. Така. Така, чиста. Тук много букуци, баце. О, fuck you. Ти мене ще саботира. Така. Сега си направим да печем нещо. Това може би е най-неплодородната така игра, която сме имали. Абсолютно нищо. Най-слабата. За мен е неплодородна, защото нищо не можах да намеря. 18 сайра, нямаше да има. Аз имам само 11. Тук ще го... слагам целия кол ми не дрена за нищо вече. Let's go diamond.
Почти 5 минути са минали, аз нищо не намерих. Ще копам. Това ти. Аз другия път ще чул на кит. Тия глупаци се научиха, че не мога ми отварят печка. Напротив, някои могат. Ако сложиш, мисля, че втора. Виж как можахме, оня на миналата игра, виж как можахме, баце. Можахме. Не знам. То може би нарочно са го направи така, защото да не мога печеш по две неща едновременно. За първия ми диамант. Левелът правя. Аз имам два за сега, да. Обдавам до края на тази игра, да. Аз... В противен случай ще се енчант на някакъв там. Аз съм 13 лева, аз... Не знам. 8. Опа. Така, опа, не всъщност. Тока, да ти го тура в града. Стига. Не всъщност... Какво прави? Да. Това не ми трябва. Fuck you. Броня. Поне един честплейт мога да направя. Така си свърла. Друго какво печа? 3 айрон не ми трябват. Да, едва ще спечем тази игра. Ти, ама баце, аз нищо не можах да намеря. Да, и кирката ми се счупи. Че тия моите са малко тролчета. Нашите не си закачаме един друг. И по-добре, че бац да ви знам. Опа. Какво се опитваш да отложиш, виж? Ще скъш. Няма. Ще им падне синя. А тия червените трябва да кил. Ей, 4 дъма. Ма ми трябва точно. Просто ми дропнете още един дъма и съм окей. Искам още едно дъма, толкова много искам, Да, много искаш. Аз нищо не виждам. Да, много. Само да кажа, дами и господа, IP в описанието на Craft Realms. Аз в момента нищо не виждам. Има и други мини игри. Аз абсолютно нищо не виждам, може би и вие. Но просто няма да си хабакова за торчо, аз не знам дали. Нещо много тъпо направих тази мина, бац. Няс! Диамант! Супер! То тук и ние сме се надолу, баце. Това ще са идиоти, бац, тъп хора. Какво мога направим? Хайде. С 8 мога да си направя, чейте са 5. Пак ще имам 8 айрон, добре. Значи това може би една голд кашчица. Ще ми свърши добра работа. И това е едни панталонки тук. Чей да го гледам тук. Той моля ви казете, че... добре. Месо, тук никой нищо не е забравил. Какво чупиш, бе? Така. Тия нашите, айде не казвам какви. Счупиха енчант маст. Имам 14 лева. С това мога да дигна пак Fire Respect. Един ингът ли, бе? Имам го. Имам го айрона. Ингът, давай, ясно, че само чакам. Аз мисля вече... Аз мисля вече, бацо, ще се припервам за батълче.
Той аз съм готов. Да, бе, тия бац е... Нашия... Идиот, какво ще копа, бе? Много се просто. Аз... Види са. Фак. Добре, моля те. Ей, с голд кирка можеше ли са такова, бе? Моля те, кажи, че може. Си, чампа. Откъде се излаза, тапанари, откъде направихте? Хайде, бързо, бързо, бързо. Фаст. Мръдни се, бе, мръдни се, бе. Ко? Бъде! Аз как го тронах. Аз нищо не мога щуп. Колко е тъп. Ще си набия. Да, бе, тия всички постоянци всичко са взели. О, хубав хубав ме два. Ей, путки, вие тук каква ли ще убирате? О, я сида. Абе, бе! Аз съм каминг, споко. Трябваше малко да напъна. Окей, аз ще чакам. Майка му да има. Део, аз ще пукна тук нит храна, имам нит нищо. Оля си седи така, си ма гледа човека. Хайде. Не, няма да ме килиш, ти си тъпак. О, фак, ще ме окилите. Мамичката ви, маминката ви. Аз окилих един буклук. Къде е храната? Ние много мраза така да ми дойдат 50 човека. О, фак, той идва! Един, окинах един, после... Той идва! Фак! Аз съм дед. Ще ме фанете за дедовия, Съжалявам, дами и господа, за посъдните. Опа, джойнах в гейм. Баце. Мой нис. То няма никой после, само аз. Ела, пънки ти ако ще пукваш. Опа, не, това не трябваше да го фуря. Нищо. Пънки, ага, че джойнат, Че, баце, не мога с аз. Нали, за пред камера трябва нещо да направя. Трябва да спечела. Ама тебе още не сте окилия. Да, бе, още не са. Нищо взех. Тъпяйте ми, амайте. Значи пред камера трябва да баннат. О май гад. Стурко! Do you wanna пашак? Спартанците идат! Фак, спартанците умрех. Малка. Нищо, поне един окилихме. Сега от кой тим си, бе? От кой тим си в момента? Арела да е. Ще играем ли? Добре, чай. Ай, join the game. От червения съм. Аз съм Глина. Ще ливкаме. Ево в това на кладенец там. Нищо ще по-случи. Ама то паше, аз също. Ай, 3, 2, 1. Опа. Грин. Грин. Мани, как? О, този път ще чузнем кита, аз няма да се прецакам този път. Майнер, Мандрацар, бе, мандрацар. Стива. Аз от червените ли да започна? Аз съм от Грин. Пустиняците. Бац, знаеш колко... Миналия път червени ме убиха, тебе пъти те убиха зелени. Там някакви пичове. Всъщност не са никакви пичове. Всъщност са пичове, защото ме окилих. Охо, Iron Sword. Аз ще се обра всички, я дай да бъда накопан. Къде е минус? Той аз така всичко обирам. Опа! Аз съм пълен.
Сега се изпразна при топич. Не. Всъщност ще си го взема. Не, всъщност няма. Много дърво баца, много нещо. Апълката да ми е наблизко. Тук да се въоръжа с дърво. Охо, тук още един чест. Пълен звукоци. Аз тия вече няма ги взимам, че... С тия кемпинги тук. Тия наши копат много шибан. На мен ли го казваш? Научете какво прави. А така, поне да изкопат целият. А тук къде е мината, бе? Покажи А това... Стига, бе! Ай, стига псувал, бе! Ами така, баце! Ти къде копате, бе? На голямата планина от Стоун ли? Не по-голяма планина. Аз почвам от най-отгоре, като пичовете. Тия копат на къде им са надръвни. Аре, бе, човек! Така, бе! Ми какво казвам истината? Казваш ти. Бе. Гледате много хора. Да, бе, направо. Стига. Тама 10 абоната. То за начало, какво искаш? Да ме гледат 100 човека? Те забравих, дами и господа, съжалявам, че тук няколко дена нямаше клипове, но бях на село и там нямам интернет, който всичко обяснява. Много съжалявам. Когато, нали, ти ма викнала, не помниш, и аз ти отказах. Така... Колко айрани? 2. Мизерство. Аз си мизерствам. Така. Аз съм мисля да копая фул. До 5-та минута мисля да си правя вече дам да ги пече бокуците. Опа. Сори, това ми беше клавиатурата, малко се чупила. Съвсем малко, нали? Първото голд. Ей! Ама искате да кажете, че алгани не е. Вау, 7 айран за 5 минути. Това си е пълно... 8 айран. Сериозно, 7 айран. 8. Аз баце... Още съм из хейст, което е най-хубаво. Диамант. Аз много бързо се развивам, кога съм с Steam, например с теб, ако съм в игра, ние няма къде да съберем айран за една броня. Що е? Миналата игра ни беше малко трудно. Там... Да, защото ни огепи, бац. Поне можем да си направим от голд. Поне ще имаме някаква... Имах 13 гола. Они ни ги огепи. Аз взех само 5. Аз имах, бех хванал, бе. Аре, нали ги бихме там. Направихме с омаз. Кой изяде тортата, бе? Омага 15 айран. Найсе. Къде да си направим? Аре, ще е тук. Май тия цветенца, да не съм гей тук. Не, че имам нещо против гейлата, ама са.
Да. Дали на... дали на дървото има някакви честове? Майко мисля, че не. Опа, не, няма падане. О, 15, 16, 17, некъде. Не мисля, че беше. Така. Да, бе, аз сега, като почнах да ги печа, почнаха ми се трупат айрон, ама нямам кол. Разбира се. О, едно кол. Опа, какво стана? Какво стана, бе? Оф, what the hell? Добре, бъкчета, да, господа, съжалявам. What the heck? Да, господа, ще паузирам за малко. Защо? Стига, за да оправя един проблем. Съжалявам. До скоро. Така, да, господа, върнахме се и оправихме проблема. Беше доста бързо за мен и за вас. Още айрон, което значи нещо хубаво за мене и нещо лошо за другите. 7 минути, мамо. Добре, смисъл спирам да купая вече. И да си изфървам. Така, мазна и хубаво. Трябва да си оправя сензитивито на мишката, нещо. Не ми хареса как е. Я да го гледаме сам. Нищо хубаво. Аз на тия като им обрах и хубаво от палатките баце. То всъщност Green Team, двама човека. О, много са тренки тим, бела. Трима повече. Ева отин като са 0. Да те питам. О, то какво си я намерил тук? Аз имам някакви кирки в мене. Това няма ми трябва. Манете тази трева, бе. Колко? 6 за едни панталони. О, супер, ще има и за всичко. Все тая бъкче. Че в момента колко имаме? Спирам с копането. Да, бе, аз. Хелмет и... мисля, че няма да имам... колко трябваше, бе? 2. Опа. Би да лагна, защото не си виждам къде съм си дропнала. Да, бе, сега нищо няма да дадат ти, аз ги знам. Ще ми дадат те. Най-сетне съм фулка. Че, тук има ли... Моля те, кажи, че има, моля те... има ли енчант маса тук? Аз не мисля, че... Да, има. Къде? Уния пустинят са, нека се афронира. Хайде. 2. Какво правят нашите от нашия тим, да ти сти идиотки? Май... Гледай, бе, това е моя... където понеже сме двама и аз имам още един, то бац е само следър армор, няма нищо поне. Мен така не се види. Аз съм фул. Аз само голден съм и бутушите. За енчантинг кор, тук май верно, че няма. Там има някакъв черен, ще му
При вас много ли енчантинг крум? О, не! Аз ще пукна! Да, бе, да. Аз съм супер зле на битките. Да, бе, бац, трябва да има някъде енчантинг рум. Що? Аз мисля, че даже и го видях. Може да е някъде в подземието. Опа. Щом аз там като събих с един, който ме преди, щом си енчантнал бронята, бац е... Да, господа, благодаря, че бяхте с мен. IP в описанието, Крафтеръм се казва сървъра. Абонирайте се за още. Довиждане и до скоро!